Студенти от трети и четвърти курс от специалност хидростроителство от Университета по архитектура, строителство и геодезия в София посетиха обогатителния комплекс на преработващата компания край Мирково. Младежите бяха посрещнати от генералния директор производство инженер Стоил Димитров. Чрез видео студентите се запознаха с дейността на компанията, научиха и за възможността да кандидатстват за стажантската и стипендиантската програми. От подробна презентация научиха за дейностите, съпътстващата инфраструктура и реализираните проекти на хвостохранилище Бенковски 2, както и на язовир Радин извор. Гостите успяха да направят и производствена обиколка на самото хидротехническо съоръжение. След посещението декана на хидротехническия факултет изпрати благодарствено писмо до изпълнителния директор инженер Драгомир Драганов за отзивчивостта и топлото посрещане в предприятието. Той изказа и признателността за доброто партньорство и възможността студентите да участват в стажантската и стипендиантската програми на дружеството.